Те какво остава бе, тук е GP. Не се сърди, ела при нас от източната част. Тук сме с Ицо мухата и Нейко змията. На всички, които ме мразят, на майка им в устата. Мина много време, но на мене ми дреме и вече е време. Сигурно сте чували за Живка, аз съм пак тук за моя квартал почивка. Какво правиш бе, Марчо, аз съм пак тук. Найнер, миришеш на лук. Харесвам гангстерския звук, рапирам от доста време. Слушал съм DMX и то пак. Даже Марчо наредения тапак. На идване пътувах с влак и рапирам като Тупак. Да, имам голям мерак с Живка, пак да се чупе някой матрак. А чакай, диджей Нейко ми дава знак да почвам да съдирам и с припева да стартирам. Ти май познаваш GP. Той обича да бърди, той обича да смърди и яде лозови сърми, може и зелеви. Пак съм обръзнал хуя. Време е уредбата да чуя и този бас да надуя и ушите на Марчо да надуя. Хайде на бас, че познавам един педерас, който го и бага възрежния грас. Това бяха хората от източната част. Диджей Нейко, Ицо и аз. Най-големия педерас. Още един и половина. Мога още някой педерас да мина. В момента инструмента ми мирише на мента. Това го казва GP агента. Много ми се бе, много хора ме показва, че не съм добре. Има случаи, които съм ебал и гоне, но стана шоуто поне. Познавам момчетата от Динами, диджей Дамян ми подари дори кеприт. Ай да ударим на секцията по един кертик. Това го каза Киро Факиро. Поздрави на горивата Миро. East Coast, baby, Калифорния. Е пак ти руската салатка. Хуя ми се отваря като палатка. Новият клип ще е във ваната с една жълта патка, която от време на време ще се мятка. Моя ще ви намига, но после повъж да се прибираш, му казвам да се прибира. Аз кензам и яцкам, това има фаца. След обед ще ходим на цаца. И сега припева. Ти май познаваш GP. Той обича да бърди, той обича да смърди и да яде лозови сърми, но може и зелеви. Разбираш ли ме ти? Това е фристайл 2005-та. Много поздрави на кмета.